Здравейте, чичове! Отдавна не съм правил никакво видео. Реших сега да демонстрирам възможностите на Нортъна с това ножче от стомана S390. Шината я купих от Русия, закалена, готова на 67 единици. И Джоко ми я скоси цял скос и изхъби 3 шкурки. Толкова е твърда стоманата и жилава. Дано се вижда на камерата. Ножа е сведен, аз го изтъргах на диамант всъщност, на 0,35, защото стоманата ни казва, че е жилава, държелива, ама общо взето повечето отзиви е, че е много крехка. И след като го заточа, искам да има гръб зад самия ръб, за да го държи. Сега няма да се кокали с него, то е ясно. Но 0,35, което значи, че тук трябва да слага солидно количество метал. Затова почвам на силата страна на Нортъна. Дано да стане. Не съм пробвал. Правил съм го това упражнение с стомана D2. Ако случайно не стане, защото все пак за всяка специфична дейност има специфичен инструмент. Възможно е да не стане. Съм си подготвил атомната артилерия, атома, която е точно за такива работи проектирана. Нортъна е перфектен камък, ама все пак той е за заточване, не е за шлайфане на големи повърхности. Ще се мъча да го заточа на 23 градуса от страна, което е някаква така междинен ъгъл някакъв между остър готварски нож за всекидневна употреба и ловджийски нож. Премерих си го вчера с ръгломер. Тук съм си направил 6 монетки по 5 стотинки. Като ги сложа, е така, е тук до тая чертичка, подпра ножа, е това са ми 23 градуса. Разстоянието между камъка и между ръба на гърба е 1 см. Това просто ви показвам, ако се чуете, и се мъча да го пазя този 1 см. Сега, дали ще точите така, или ще точите така, както ви е удобно, или така, па така, няма никакво значение, защото ме питат как е правилно. Както ви е удобно, така е правилно. Единственото най-важно е да държите ъгъла постоянен. Като почнете да не правите така с ножа, защото тогава го конвексирате, няма да реже. И започваме. Забравих. Тук имам една изрезка от шината, когато ми я рязаха на ерозия. Опитах се да я тръкна на Нортъна. Получи се тук и поизяде метала. Фокусирали, не фокусирали. Така че има надежда да стане. Това сега тук е остричко. Хапна си металче от тая изрезка. Дадох да ми изреже чината на ерозия. 1 см. Айде да точим. Натискам сега по-силно. Сменям и посоката на позициониране на ножа спрямо камъка. Да видим нещо получава ли се. Да, вече се вижда някакъв ръб. Той косъм ли излезе? Стига.
Той излезе коса. То се окаже, че тази стомана се точи много лесно. Да не се надяваш. Джоко 3, колана, шкурка, керамична, 40 грит. Все пак той е свалял 5 кг метал по цялата плоскост на ножа. Като му казах, че искам цял скос и лошо му стана, ама какво да правим? Май ще минем без ядрената артилерия. Ето, вижда се ръбче. А от тази страна с пръсти набарвам косъмче. Е да обърнем 1 см. Шкурки, диаманти, фиксирани точилки. Фиксираните точилки, китайските диамантчета са едно точно и трябва да ги фърляш. Самата точилка, според мен няма значение дали е 50 лева или 3000 лева. Пази ли ъгъл и да не се разпада докато точиш, обаче консуматива е важен. Да си купиш елбори или полтавски диаманти, пластини, бати цифрата. Не знам дали си заслужава. Човек се простира според чергата си в края на краищата, ама аз гледам да ви предлагам нещо, което е супер ефективно и в същото време много бюджетно. Както ви предложих и китайския рубинен камък, да си го купите за 25 до 28 лева. Той е твърд като Нортъна, работи с масло за след Нортъна, върши уникална работа. Ето сега позиционирам ножа под някакъв такъв ъгъл към камъка. Не така. Го изтеглям по целия скос. Пак повтарям ъгъла. Ъгъла трябва да се паси. От тази страна се вижда ръбчето. От тази също се вижда. Ще го потъркам още малко, преди да мина на масълце, денол. Маслата, дето ги продават по оръжейните магазини, като сметнеш 100 грама колко лева е килото, се получават от 120 до 400 лева бати маслата. Денол е 10 лева литъра. Аз съм го сравнявал с оригинално масло Нортън. Имам едно шише 400 грама, си купих от щатите. И на вкус и на цвят няма никаква разлика, и на вискозитет, като го пипам. Даже го близнах. Нищо не се различава от маслото Нортън. 400 лева от оръжейния магазин килото. Да си купиш 100 грама, то си върви. Верно, ще го ползваш 5 пъти, ама 400 лева килото, братче. То на самолет маслото да смениш сигурно не е толкова скъпо. Затова да научи. Слагаш повечко
не го пестиш. Очито 1 см отстояние на гърба от ножа от камъка. и 7 единици стомана, която доста хора ме убеждаваха, че на Нортъна е абсурд да направя вторичния скос. Иначе за точене при вече готов вторичен скос към режещия ръб, ясно, че ще успея да я наточа. Обаче това отнемане на метал, понеже ще е доста, и в Blade форума там са професори, ми викат: почни го на диаманти, защото няма да можеш с Нортъна. И ето, оказва се, че за същия легендарен Нортън няма какво да го спре. Сега има стомани, които не са толкова твърди. Тинко искаше да ми прати едно острие от 125, V125, да го наточа за спорта. Знам, че тя е много жилава стомана, много трудно се точи, въпреки че не е толкова закалена. На 62 единици, мисля, че беше, ми каза Тинко. Само че той човек ги продава тия остриета и аз точа на ръка, не е на фиксирана точилка, и няма да го... Тоест има вероятност да не го докарам до такъв търговски вид, какъвто на него би му си искало, и отказах. Защото после трябва да му плата острието, път то струва майка си, баща си, аз не мога. И 125 ще я наточи, ще я сведе. Вероятно ще трябва повече търкане. Сега има стомани такива, дето и да не са твърди, са много износоустойчиви и не щат да се точат. Жилави. Тази е също много износоустойчива. Не само заради твърдостта. Твърдостта няма кой знае какво пряко отражение върху износоустойчивостта, въпреки че са неразривно свързани, но не е само твърдостта. Примерно D2, тя е адски жилава стомана. Но тази проблема е, че крехкичка и може да се счупи. Имам един приятел от Фейса, който ми казва, че е изредил ножове от всички стомани. Рекс на 69 единици, S125, на която съм мерклия, и аз съм на много скъп ножа, не мога го купва. Какво ли не, и накрая се е спрял на нож от S390 е от тази стомана и е разпродал всичко друго. Той няма оплакване, че ножа му е крехък или че нещо друго. Ами ще го обърнем от фината страна вече. После съм ви казал как се чисти Нортъна. Слагате чисто масълце отгоре, разтърквате с пръстче и бършите с нещо сухо. Може и с веде да го напръскате. Да, омазах се цели. Тук съм си подготвил грандоманския строп. Айде да видим сега това упражнение на фината страна на Нортъна.
би трябвало да почне да бръсне. Понеже сега и разгара на ловния сезон, па и Коледата наближава, ако се чуете какво ви трябва за подарък, на готвач, на ловджия, на какъв ще да е, хората тук напоследък затова ме атакуват за подаръци. И ловджиите дерат прасета тази година, път толкова прасета има. Преди заради шиваната чума 5 години нямаше прасе. Тази година на гонка на гонка, на излет по 7 прасета. Едни бяха бутнали 14. Направо звезден прасопад. Адски много прасета. И това чудо след това трябва да се дере. А за да се дере, какво трябва? Остър нож трябва. Като мине ножа няколко пъти през четината, да прережеш кожата на краката, да почнеш да дереш, и той е заминал. Затова хитрите дерачи викат: я дай един нож, резне, обиколи крака, ножа вече не става да реже, защото там пълно с пясък и камъни, и после с неговия дере между кожата и месото. Трябва да си сега 14 прасета дереш или дори 7. 10 човека, 10 остри ножа. А пък какво пречи да има някой един Нортън в раницата? Между другото, има пичове, дето къде съм качили снимки. Дават ги на където каменоделец. Той на машина му ги беше разрязал една така и една така. На четвъртинки. В гората в джоба с едно малко шишенце веде, и в такива случаи пръска, точи и продължава с дрането. Бе ми изкарва коса, мен някакси седи ми тъпичък. Дали не трябва да го пожуля още малко от грубата страна. Я да видим, да го мина на стропа, какво ще се случи. Ако успее да почне да бръсне, съм направил за Гинес Нортън, значи му направя паметник. Едно такова стропче, купих си кожата от Краса Плай, дъщицата от Практикер, лепнах си я, намазах си я с паста Билъркрафт от Сън Европа, едно парченце паста 50 грама, ще ги стигне за цял живот. Какво се случва? Още не ще. И ъгъл е много голям. Ето изкарва косъм. Нали па не направих много голям този ъгъл. 23 градуса на страна си е бая. Направи 46 градуса общ ъгъл. Ама то 40 до 46
Един кухненски нож на 40 градуса си бръсне за своите гледай. След това го правя с цел обиране на косъм, защото този косъм все пак и той е на 67 единици стропва, не знам дали го сваля ефективно. Без да натискам. Стропингови движения, без да натискам, само го придържам. Вижда ли се? Вижда се. Тук започна бръсне на корема. За колко време го фиксирах режещия ръб? За това време S390, закалена на 67 единици. Ето един куп професори ме убеждаваха да не си губя времето и да започвам направо на диамантите. Его тук ядрения диамант, Атома 120. Обаче, той на всичкото отгоре, аз казах, не искам да ви препоръчам скъпи неща. Тая Атома е 200 лева. Сега при положение, че Нортън е 65 кинта, за какво ви е тая Атома, като той изяде стоманата като вафла? Това с пари баба знае. А между другото, това упражнение в момента, което ви го показвам, на водни камъни забравете да го направите. Аз имам водни на ниви, шапта по 200 кинта парчето от 120 грит до 12 000 грит. Няколко хиляди лева. Има един комбиниран Нортън. Той е класика за бръсначите, защото е широк. Целият бръснач ляга върху него. Комбиниран воден 4000 на 8000. Той никъде го няма, освен в щатите. С доставката до тук и мита и глупости стъпва над 320 лева. Значи смятате колко пари съм налял в водни камъни. Само че едно е такова упражнение за оформяне на режещия ръб. Сега на кухненски нож някакъв от магазина сигурно ще мине номер. Ама на майсторски нож от така стомана някаква бутикова, защото в магазина някакви стомани продават, но се точат без проблем. А като си поръчаш нож от майстор, си избираш някаква стомана, дето ще държи да отдареш поне няколко прасета, без да го заточваш. Като почнеш от Telmax, да свършиш с Rex на 69. Нямам Rex, не съм и виждал, чувал съм само, предполагам и него ще го опаткам на Нортъна. Не ми е мерак за един нож от 125, защото тя е нереждаема. Им чета качествата на стоманата са уникални, като износа устойчивост. Чак така твърдост не трябва. А тази стомана, между другото, някой вика, що закалена на 67, не е ли много? Много е, ама тя стоманата е такъв състав има, че не може да се закали на по-малко. Ако се закали с някакви врътки в термообработката на 65, тя се води вече мека. Губи от свойствата си. Тя е проектирана за 67. Това е работната твърдост.
За режещи инструменти по принцип се използва в металургията. Ама ние в България от всичко правим ножове. И не в България, аз от Русия се я купих. Тогава само там имаше. Ето. Красив равномерен ръб от двете страни. Ръба е тесен, защото е под голям ъгъл. Ако своя ъгъла, ръба ще стане по-широчек, да кажем, но казах ви защо искам такъв ъгъл. Защото стоманата е крехка, ъгъл е точно между границата на кухненски нож и ловджийски нож. И с този цял скос ще лети през месото. Няма да опира никъде. Ако е с някакъв нисък скос, ох. Еми, пичове, чичове, какво да ви кажа? Слава на Нортъна, най-доброто. За пореден път такова упражнение не бях показвал. Бях показвал само как се точи. Ако още беше останал някой дет да не вярва в качествата на Нортъна, сега ви показах нож от S390 за кален на 67 единици. Как за много време му оформих режещия ръб, при положение, че беше сведен на 0,35 мм, т.е. дебело. Изпилих го на Нортъна, изшкурих го, изжулих го и на червената страна вече обръснах се. Какво повече да ви кажа? Универсален камък, колкото и да няма нищо универсално на света, това е единствения камък. Без пари, за всякакви нужди. Сега, ако искате за суши, японски камъни по 200 лева нагоре си купувате и действате. Желая ви наслука, приятно готвене, приятно дрене и до нови срещи. Чао, чичове!